Намаляват чуждестранните туристи в края на годината в Русе. Това отчитат от Националния статистически институт. За последния месец в хотелите в областта са регистрирани над 14 000 нощувки, като от тях 2/3 са български граждани и 4 000 чужденци. Интересен е фактът, че според статистиката Русе е бил привлекателен най-много за италиански туристи, а чак след това Крайдунавския град е посетен от румънски и немски туристи. Гостите от държави извън границите на Европейския съюз традиционно най-много са от съседна Турция. По данни на Националния статистически институт, общата заетост на легловата база в Русенско е била близо 34%, което е спад в сравнение с предходните месеци. Най-предпочитаните обекти от чужденците, които посещават града ни, остават Ивановски скални църкви и средновековния град Червен, както и църквата Света Троица.